Хора, аз съм Пламен Маринов и в този клип ще ви представя първи епизод на Clash of Clans. Ще атакваме в Лара. Влезте в Клан България, той е много известен. Ние сме кой е номер 8. Как са ни атакували? Я да видим. Две пеки, 13 валкири, 22 арчери. До мен е един мой приятел, той се казва Николай. Хайде да атакуваме в Лара. Ох, май ще успея само една звездичка да му взема. Еми колко толкова си. Няма да се сърдят. Опа! Избърках място, изкарай. Дано нещо стане, хора. Дано успея поне една звездичка да взема. Хора, сега и да ви кажа, аз съм нов ютубър. Не съм стар. И долу коментарите кажете предложения за игри, които искате да снимате, които иска да снимам. Браво, стана добре работата, ама дано стане с стричка, ама дано не да. Много за малко. Хора, според мен май няма вече смисъл да атакувам, защото аз с един дракон няма за толкова време да взема всичко, което трябва. Колко ресурс. 626 злато и 400 черни капки, много яко, 2000. И за този клип още една минута може да заснимем. И да допълня, че утре може да снимам на Clash Royale. Аз съм там 9-та арена с 5 легендарни карти. Може и да снимам на Counter-Strike и CSGO. Ако е на Need for Speed, да. И добре, хора. Не, чакай. Да. И добре, хора, в този клип ще бъде това края. Абонирайте се за моя канал. И харесайте този клип.
Ако ви харесал клипа, лайкнете или пишете долу в коментарите. Довиждане!